утро, да сте живи и здрави! Здравей, младеж! Какво ще правим днес? Ще се кръщавам бебе! Кръщаваме ли? Да! Как сакаш аз там казано? Други част на англо? Съвстятството? Добре. Стагай! Що? Да взимай, може да кажем. Може. Добре. Ще има и коране, кажи. Лесли спора, Хайка и се скажо. Лав тук ли спора, хай, кажи тук ли си християнче. Кажо! Да сте живи и здрави. Айде, моите момче! Айде! Само ли приятели? Айде, кръщавай с приятели! Ома, гълът я бил, айде, тръгва ми. Раз. Благословен Бог наш, всегда ни присно и во веки веков. Слава Тебе, Божина, слава Тебе, Царю Небесни, Утешителю души истини, и же везде си, вся изпълняй съкровищи благих, и жизни подателю, приди всели се в ни, и очисти ни от всяке скверни, и спаси блаже души наша. Свети Боже, свети крепки, свети безсмертни, помилуй нас. Свети Боже, свети крепки, свети безсмертни, помилуй нас. Свети Боже, свети крепки, свети безсмертни, помилуй нас. Слава Отцу и Сину и Святому Духу, и нині и присно и во веки веков. Амин. Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти грехи наши, Владико, прости беззакония наши, свети, посети, исцели немощи наши, имени Твоего ради, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сину и Святому Духу, и нині и присно и во веки веков. Амин. Отче наш, иже еси на небесех, да светится имя Твое, да приде царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный дашь нам днес, и устай нам долги наши, яко же ми оставляем должником нашим. И не веди нас в искушение, но избави нас от лукавого. Яко Твое царство и сила и слава, Отца и Сина и Святаго Духа, нині и присно и во веки веков. Амин. Радуйся, благодатная Богородице Дево, и с Тебе бобосия солнце правды Христос Бог наш, просвещай сущия во тьме,
Весели си ти, старче праведни, приеми во обятия свободителя душ наших, дай още нам воскресение. На Господа се помолим. Господи помилуй, Господи съвод Божий зрелив, който изцелява всяка болест и всяка немощ, милост погледна раба си Димитър, потърси, издери, погони от него всички действия на дявола, запрети на нечисто му духове и ги изгони, очисти творението на Твоите ръце и като уподоби силци действие, смажи сатаната с копот нозете му и дай му да побеждава над него и над нечисто му духове, да получава ги от Тебе милост, да се удостои с безсмъртните небесни Твои тайни и сладо прави на Тебе, Отца и Сина и Светия Дух, сега и винаги и во веки веков. Амин. Изгони от него всеки лош и нечист дух, който е скрит и се загнездил в сърцето му. Изгони от него всеки лош и нечист дух, който е скрит и се загнездил в сърцето му. Изгони от него всеки лош и нечист дух, който е скрит и се загнездил в сърцето му. Дух на заблуда, дух на лошота, дух на идолослужение и всяко корыстолюбие, дух на лъжа и всяка нечистота, която се върши по научаване от дявола. Амин. Кръстник, ти се отричаш вместо Димитко от дявола. Отричате от дявола. Аз ти казвам как. Отричате се от сатаната и от всичките му дела, и от всичките му ангели, и от всичките му служения, и от всичките му гордост. Отричам се, кажа. Отричам се. Отричате се от сатаната и от всичките му дела, от всичките му ангели, и от всичките му служения, и от всичките му гордост. Отричам се. Отричам се. Отричате се от сатаната и от всичките му дела, от всичките му ангели, от всичките му служения и от всичката му гордост. Отричам се. Отричам се. Отрече ли се от сатаната? Отрекох се. Отрекох. Отрече ли се от сатаната? Отрекох се. Отрекох. Отрече ли се от сатаната? Отрекох се. Отрекох. Така, бъдете към мен нищо пак. Да. Съчетаваш ли се с Христа? Съчетавам се. Съчетавам се. Съчетаваш ли се с Христа? Съчетавам се. Съчетавам се. Съчетаваш ли с Христа? Съчетавам се. Съчетавам се. Съчетавай се с Христа? Съчетах се. Съчетах се. Съчетавай се с Христа? Съчетах се. Съчетах се. Съчетавай се с Христа? Съчетах се. Съчетах се. И вярваш ли в Него? Вярвам в Него като в Цар и Бог. Вярвам в Него Вярвам в него. като в Цар и Бог. Браво за кръстника, спокойно. Почни да го сменим. По-нататък. Покланям се на Отца и Сина и Святаго Духа, едносъщна неразделна Троица, благословен Бог, който иска спасят всички човеци и да достигне до познание на истината, сега и винаги, и во веки веков. Амин. Спаси, Господи, люди Твоя и благослови достояние Твое. Победи православному българскому народу на съпротивния дароя и Твое съхраняя крестом Твоим жителство. Благословено царство Отца и Сина и Святаго Духа, нини присно и во веки веков. С мир на Господа да се помоли за мира свише
и за спасението на нашите души, на Господа да се помоли. За този свети храм и за уния, които влизат в него с вяра, благовение и страх Божий, на Господа се помолим. За високо преосвещение наш митрополит Игнатий, за честното презбитерство, за дяконството в Христа, за целият църковен прич и за всички люди, на Господа да се помолим, за да се освети тази вода със силата и действието и слизането на Святаго Духа, на Господа се помолим, за да се изпрати благодата на избавлението и благословението Йорданово, на Господа да се помолим, за да дойде върху тази вода от чистителното действие на свръхестествената Троица, на Господа да се помолим, за да чуе Господ Бог гласа на нашето моление, на Господа се помолим, да бъде избавен Той и ни от всяка скръб, гняв, бида и нужда, на Господа се помолим, като спомним за всички свети, пресветата, пречиста, преблагословена, славна, Владица наша Богородица и всяка Дева Мария, нека си ми себе си, един други и целия наш живот на Христа Бога да отдадем. Велик си, Господи, чуй се Твои дела и няма също думи да възпеем Твоите чудеса. Велик си, Господи, чуй се Твои дела и няма също думи да възпеем Твоите чудеса. Велик си, Господи, чуй се Твои дела и няма също думи да възпеем Твоите чудеса. Сам Ти, човеколюбиви Царю, и сега дойди честизането на светия Твой Дух и освети тая вода. Амин. Сам Ти, човеколюбиви Царю, и сега дойди честизането на светия Твой Дух и освети тая вода. Амин. Сам Ти, човеколюбиви Царю, и сега дойди честизането на светия Твой Дух и освети тая вода. Амин. Да се съкрушат по знака на Твоя кръст всички вражески сили. Амин. Да се съкрушат по знака на Твоя кръст всички вражески сили. Амин. Да се съкрушат по знака на Твоя кръст всички вражески сили. Амин. Воднем, алилуя, алилуя, алилуя. Благословен Бог наш, който посвещава, всеки човек видиш света, сега и винаги, и во веки веков. Амин. Така. Тук е вече. Я му сме сега обувче, да му свалим. Айде, кръстички. Да помогнеш и ти. На Отца и Сина и Святого Духа. Амин. Да е крайна душата и тялото. Амин. За да слуша вярата. Амин. Твоите ръце ми се твориха и устроиха. Амин. И кръченците. Да ходи по стъпките на Твоите заповеди. Амин. Ето ми такава. Браво, бе, това е Браво, момче. Само панталона. Айде сега, панталона ще го сваме или ще видим кръчалката. Как ще направим? Сваля го, сваля го. Берете само кръчалите, няма проблем. Аз ще те шоли съм. Имите в името на Отца, амин, и Сина, амин, и Святаго Духа, амин. Това е. Няма ли колко е дълго? Гръстиката поема. Айде, тачка,
Ай, пак се тук. Оце застани стари. Младим с мировата сега. Браво! А канака на нас костюмо, къде ответите от А, така, нашо? продължаваме. Само такова хапчеко парфюмче, бабо. Браво! Печат да Дух Святого Амин. Браво, Митко. Печат да Дух Святого Амин. Муженце. Печат да Дух Святого Амин. Печат да Дух Святого Амин. Ръчички. Вас де... Печат да Дух Святого Амин. И краченцата. Печат да Духа Святого Амин. Браво. Гата. Вече ма не са хора, хай. Ще гледало нашо. Не те искам да е баловър. Всички помагаш. Постигна се ръбът Божий. Димитър. Сина. Ици, во Христа крестисте ся, во Христа облекосте ся. Аллилуйя. Елици, во Христа крестисте ся, во Христа облекосте ся. Аллилуйя. Бабо, кажи му чорапки. Премудост прости услышим Святаго Евангелие, мир всем. Обновление Святаго Евангелия чтение. Слава Тебе, Господи, слава Тебе. От мен в това време и 10 ученици от Евангелие на планината, да им бе заповядал Исус, и като видяха, поклониха му се, а някои се усъмниха. И като се приближи Исус, заглава им рече: дадем за всяка власт на небето на земята, и тъй, идете, научете всички народи, кръвекръщавате в името на Отца и Сина и Святаго Духа. И като го учи да пазя всичко, що съм ви заповядал, и ето аз съм с вас през всички дни до свършека на света. Амин. Слава Тебе, Господи, слава Тебе. На нашия Бог, Ти, Димитри, се кръсти, Ти си милопомаза, Ти си освети, Ти си уми в името на Отца и Сина и Святаго Духа. Амин. Помилуй нас, Боже, с голямата си милост, молим Ти се, чуй и помилуй. Още се молим за благочестивия православен български народ и за цялото наше христолюбиво воинство. Още се молим за ново посветение Божия Димитър, да бъде запазен при всички на живота му, във вярата на чисто изповедание, във всяко благочестие и изпълнение на Христовите заповеди. Още се молим за милост, живот, мир, здраве и спасение на Божите раби. Елеонор. Кръстниците, възприемниците, защото си милостив и човеколюбец Бог, и на Тебе въздаваме славата на Отца и Сина и Святаго Духа, сега и винаги, и во веки веков. Амин. Слава Тебе, Христе Боже, упование наше, слава Тебе. Слава Отцу и Сину и Святому Духу, и нині и присно и во веки веков. Амин. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Благослови Христос, истинския Бог наш, който благозволи да се кръстим в Йордан от Йоанна,
за нашето спасение, по молитвите своите пречиста и света майка, на светите славни се хвални апостоли, на преподобните и богоносни наши отци, на свети Николай, архиепископ Миликийски чудотворец, на свети Игнатий богоносни, чето памет честваме днес, и на всички свети ни помилвай и спаси, като благ и човеколюбец сами, молитвами, свети Отец наших, Господи Исусе Христе, Боже наш, подаш Господи, но посвещеного раб Божий Димитър, свидетели их и всех празднущих, празник сей, изсухни Господи на многая лета, многая лета, многая лета, многая лета. Честито на всички вас, в случай това събитие, ето малко Димитър вече прие най-важното таинство от нашата православна църква, таинство християни и вече християни. Господ Бог да му дава здраве, Дай Боже, Боже. има много успехи във всички начинания, че Боже да достави. Честито. А сега кръстът ще му вкараме с тия ултар. Здрав, да пораснеш голям, умен, красив и всичко най-хубаво ти пожелавам. Хайде! Хайде и на кръстник той да е щастлив, богат, много да ти пожелавам. Другото ще го направим.
Аре, просто пак. Дойде на... Какво правиш ти, бе, Шишко? Ходиш на училище, бе? Това е дрон, снима. Кажи ми, ходиш на училище тук? О, къде да почне? На Германия или тук? А? Тук? Дидо!
Паркирам си колата в махалата, затварям ви с катина русата. Преструвате се, че сте от добрите, зад гърба ми плюете, а ханя ви пустите. Колко искам кажа нещо за утеха, това не е от мен, отгоре е успеха. Стилът ми е Армани, Луис Витон, като господар седя на трон. Бас мелодия, бас патрон, обичам да се глезя с Дом Периньон. Стилът ми е Армани, Луис Витон, като господар седя на трон. Бас Мераклия, бас патрон, обичам да се глезя с Дом Периньон. Обичам да се глезя с Дом Периньон.
de Paposche Tarapanava. Haide! Hai, Rosa. Pe primera văd la piste, Za princesa Diana! De Marișorii!